Изложбата, посветена на днешния празник Николоден, включва над 30 рисунки, автори на които са ученици, обучаващи се в профил изобразително изкуство. За всеки празник нашите ученици от профил изобразително изкуство подготвят изложба, която излагаме да е видима за всички ученици, гости и също време е публикувана в сайта и фейсбук страницата на училището и се надявам, че вие виждате какъв богат улов имаме във връзка с днешния ден. Нека да си пожелаем да сме по-добри. Нека да пожелая на всички именици днес да са здрави, успешни и само добри дела да ни се случват. Младите таланти от училището по изкуства творят произведенията си под ръководството на своя преподавател Бисърка Вълканова. Честит празник на всички видинчани, не само всички николовци. Тук имам даже един Никола. Идеята ни беше, както всяка година, традиционно си правим рисунки за Николден. Този път направихме един спонтанен урок, много хубаво се получи, между 2 и 10 клас. Заедно се обединиха децата и заедно рисуваха тези прекрасни рибки, така че малки и големи рибки, благодаря на всички за участието. Използвахме всякакви техники, с които децата по-малките да се запознаят, по-големите да им покажат как се работи с тях и мисля, че се получи една много хубава изложба за празника. Диана Миткова от 11-ти клас също се включва в изложбата. В своето произведение тя се е ръководила по метода на стилизирането. Аз нарисувах риба по метода на стилизирането и малко по-шаренка така в назаден план и в средата главно сиви черни пелицетове. Стилизирането е опростяване на формите и също смесване на цветове главно и графика. Директорът на учебното заведение Бисърка Каменова благодари на всички ученици и преподаватели, които взеха участие в тематичната изложба, посветена на Николден. Аз да ви поздравя, да поздравя нашия именник Никола, който е сред учениците, които са от профил изобразително изкуство, да ви пожелая здраве на вас и на вашите родители, да бъдете добри и все така да продължавате в вашия учебен процес и то благодарение на нашите преподаватели Бисърка Вълканова, Симона Витанова и всички учители, които полагат наистина много грижи за вас. Благодаря ви, деца! Страхотна изложба и продължавайте в същия дух. Поздравления!